Хранителният холдинг Бела България стартира първата стипендиантска програма за студенти с хълъва специалности в страната. Компанията ще отличи най-добрите млади специалисти, като освен финансова помощ, ще им даде възможност за професионална реализация. Първите 3 стипендианти на Бела България ще бъдат студенти от УХТ Пловдив. За нас като компания лидер в хранително-вкусовия бранш е от много голямо значение младите специалисти да останат в България и да бъдат много добре подготвени за практиката. Затова даваме възможност на най-добрите да спечелят годишна стипендия на стойност 2000 лева. Традиция е хранителният холдинг да участва активно в подготовката на студентите от УХТ за професионалната им реализация чрез ежегодни практически програми в фабриките на Бела България. Новата форма на партньорство беше декларирана в спогодба за сътрудничество в сферата на образованието с подписите на Елза Маркова, изпълнителен директор на хранителната компания, и професор Колю Динков, ректор на УХТ. Изключително щастливи сме, че в навечерието на 60-та годишния на Университета по хранителна технология именно нашите студенти са първите, които имат възможността да докажат качествата си и да спечелят първите стипендии на Бела България. Стипендиантите на Бела България ще бъдат определени с конкурс за есе, а специално жури с представители на холдинга и университета ще избере победителите. Темата на есето е как виждам развитието на Бела България в хранителната индустрия. Стипендиантската програма е продължение на политиката на компанията да установи пряка връзка между академичните среди в страната и бизнеса за съвместна работа за повишаване конкурентността на младите специалисти на пазара на труда.